Казвам се Димитър Апостолов и тази вечер имам честа и удоволствието именно аз да ви запозная с другия продукт на компанията, а именно това е финансовия продукт. Всички от вас, които присъстваха с нощи вечер, имаха възможността да се запознаят с технологията, с продуктите, с самата компания, след като прекрасната Поли Паскова направи едно невероятно представяне. Тази вечер аз няма да говоря за продуктите. Всеки един от вас, който желае, има достатъчно информация в интернет. Самата компания вече е 8 години на пазара. Може обстойно да се запознае какви резултати има, как десетки, бих казал стотици хора, са постигнали уникални резултати след приема на кристалната храна. Тази вечер ние ще говорим за другата възможност, както я наричам аз. Казвам другата възможност, защото в компанията има толкова много възможности, че ако започна сега, няма да ни стигне времето. Тази вечер ние ще говорим как всеки един от вас, ако има желание, той може да се възползва от платформата, която предоставя компанията и да изгради наистина едни много добри допълнителни доходи или един малък бизнес. А защо един? Защо пък не един голям крупен бизнес? Примери вече има много. За голяма радост има примери вече и в България. И за още по-голяма радост за мен, аз съм един от тези примери. И така, аз ще ви говоря тази вечер за бизнес, ще говорим за финанси, ще говорим за пари. Много от вас, които за първи път присъстват на тази презентация, може би след края на презентацията ще се зададат въпроса дали всичко това е възможно. Аз ще им помогна с отговора, като им кажа, че това напълно е възможно. Моят отговор е да. И ако сега мога да цитирам един библейски стих, в който се казва: ако повярваш, тогава и ще видиш. Аз бих допълнил и нещо друго. Ако повярваш и действаш, то ще постигнеш това, което желаеш. И така, нека да не губим повече време и да видим какво толкова относно този маркетингов план, който толкова много нашумя и толкова много предприемчиви хора, не само в чужбина, но и в България вече, проявяват интерес да започнат да си партнират активно с компанията. Ще започнем от момента, когато вие сте направили вашата регистрация. Следващата стъпка, която всеки един трябва да направи, това е, естествено, да си активира акаунта и да започне да изгражда своя бизнес. Какво трябва да направи даден човек, за да стартира? Всичко е много семпло, всичко е в две стъпки. Той трябва да започне да ползва продуктите, да споделя резултатите, както и възможностите за печалба на компанията. Както разбрахте от презентацията на Поли Паскова, вариантите за вход в компанията са 5. Всеки един може да избира между 200, 400, 600, 1800 и 3000 условни единици. Какво е условна единица? Това ще обясня след малко. Като тези пакети, които са от 200 до 600, аз ги наричам повече потребителски, а тези, които желаят наистина да се занимават сериозно с бизнес, на тях бих им предложил пакети от 1800 и 3000 условни единици. Какво всъщност представлява една условна единица? Това е международната валута на компанията. Тъй като компанията оперира в повече от 60 държави и валутите във всяка една държава са различни. В Америка е американски долар, в Русия е рубла, в България е лев и по този начин компанията е възприела една условна единица като валута обща за всички ни, специално за България, тя е, се равнява на 0,75 евроцента без ДДС. Както виждате, има 15 източника на доход. Тази вечер аз ще се спра на тези доходи, на тези източници, които са основни и специални. И специални бонуси. И така, да започнем с следващата стъпка, която трябва да направим. Това е, когато ние се регистрираме, ние трябва да заплатим сумата от 22,50 евро
еднократно. Винаги, когато даден човек заплаща определена сума срещу нещо, той получава съответно стока или услуга. В нашия случай какво получаваме? Аз бих казал, че ние получаваме първият скрит бонус на компанията. Какво имам предвид? Ами, срещу тези 22,50 евро ние получаваме един обучителен сайт, получаваме една уникална система за обучение, ефективни работещи маркетингови инструменти, както и техническа поддръжка и други мотивиращи събития. Но аз искам тук да отворя друга една скоба, тъй като самият аз съм се занимавал дълго време с корпоративен бизнес и искам да ви кажа, че придобивайки една софтуерна програма за даден бизнес, тя струва хиляди левове. И аз за това казах, че това е първия скрит бонус, който компанията предоставя на всеки един, който е решил да изгражда бизнес върху тази платформа. Еднократно се заплаща още един път. И да започнем с стартовия бонус. Какво е важното, какво е същественото даден човек да знае за този бонус? Важното и същественото е, че няма никакво значение кой какъв стартов пакет е избрал да стартира. Дали е стартирал с 200, 400, 600, 1800 или 3000 условни единици, това няма никакво значение. Единственото значение, което има, с какъв пакет е стартирал новия партньор. На здраве на всички! И така, да разгледаме какви са бонусите. Когато нов партньор се регистрира в компанията и ако той е стартирал с 200 условни единици, вие ще получите възнаграждение от компанията в размер на 20 условни единици, или това са 10%. Какво значи това в еврово изражение? Както всеки един разбра, една условна единица се равнява на 0,75 евроцент. Или тогава ние умножаваме 20 условни единици по 0,75 евроцента и виждаме, че нашият бонус в този случай ще бъде 15 евро. Когато имаме регистрация на пакет с 400 условни единици, тогава ние получаваме бонус стартов в размер на 15%, това прави 60 условни единици, или ние отново ги умножаваме по 0,75 евроцента и получаваме сумата от 45 евро като бонус. При регистрация на нов пакет с 600 условни единици, ние отново умножаваме по 17,5% този път, получаваме 105 условни единици, отново по 0,75 евроцента и виждаме, че това се равнява на 78,50 евро. При регистрация на пакет от 1800 условни единици, комисионната е в размер на 20%, получава се 360 условни единици, отново умножаваме по 0,75 и виждаме, че тук комисионната се равнява на 270 евро. При регистрация на пакет от 3000 условни единици, комисионната, която ние получаваме от компанията, е в размер на 600 условни единици, отново умножена по 0,75 условни единици и ние получаваме 450 евро комисионна от компанията. Също така виждате, че тук на слайда е изписано при всеки нов пакет и апгрейд. Какво означава това? Това означава, че ако вие сте стартирали с 200 условни единици и в даден момент вие сте решили да покачите вашият статус, да кажем, примерно на 3000 условни единици, то в този случай вие отново ще получите стартов бонус за апгрейд, който се равнява на разликата. Или това е разликата от 2800 условни единици, които пак ако ги умножим по 0,75 евроцента, ние ще видим какъв ще бъде нашия бонус, ако нашият партньор е решил в даден момент да апгрейдни своят пакет. Следващия бонус е групов бонус. Груповия бонус, той сам по себе си обяснява. Група. Това означава, че когато ние стартираме нашия бизнес, в определен период на изграждане, ние образуваме една група. И тази група започва да сформира оборот. И именно оттам идва името му групов бонус.
Сега, както разбрахте, при стартовия бонус няма никакво значение кой с какъв стартов пакет е стартирал. Дали това са 200, 400, 600, 1800 или 3000 условни единици. Но при груповия бонус вече има значение кой какъв бонус ще получи от компанията, групов, в зависимост от неговия пакет. И както виждате, на слайда е изписано, когато ние сме стартирали с 200 условни единици, груповия бонус ще бъде в размер на 15%. Когато ние сме стартирали с 400 условни единици, ние ще получим групов бонус от 20%. Когато ние стартираме на 600 условни единици, нашия групов бонус ще бъде 25%, 1800 условни единици 30% и 3000 условни единици 30%. Както виждате, тук има изписани и едни цифри като PV. Примерно срещу 200 стоят 80 PV, срещу 400 160, съответно 240 срещу 600 условни единици, 720 срещу 1800 условни единици и 1200 PV срещу 3000 условни единици. Сега нека да разгледаме какво означава PV. PV това означава единица за стокооборот. Тоест, ако в нашата група през дадената седмица ние имаме участник, който се е регистрирал с 200 условни единици пакет, т.е. нашия стокооборот ще бъде приравнен на 80 пиви. И така за всеки следващ пакет. Сега ще ви дам един пример за този бонус и аз ще се запазя правото, че това е само един пример, който може да бъде много различен. Идеята е да покажем как работи груповия бонус. Така, когато ние започнем да изграждаме нашата структура или нашата група, ние имаме две линии. Някои ги наричат линии, други ги наричат крака. Това няма никакво значение. И ние започваме да позиционираме съответно нашите партньори. В така дадения пример, вие виждате, той е даден пример за една текуща седмица. Ние да предположим, че имаме двама партньора, лични партньора, които лични партньори, да кажем в лявата страна, в лявата организация или в лявата линия, както ви е по-удобно, така го наречете и така го възприемете. Ние имаме партньор, който е стартирал с 3000 условни единици. Това на нас ни е донесло оборот от 1200 PV. 3000 условни единици се равнява на 1200 PV. В същото време този партньор е действал също много бързо и в самата седмица той е добавил още два нови договора на партньори, съответно с 600 условни единици, което прави 240 PV и 1800 условни единици 720 PV. И по този начин ние като сумираме 1200, 240 и 720 PV, ние ще видим, че стокооборота в нашата лява линия възлиза на 2160 PV. В дясната линия или от дясната организация ние имаме един партньор личен, който не е донесъл стокооборот от 720 PV и един бизнес партньор, който е стартирал на 1800 условни единици. Това означава 1200 PV или това прави 1920 PV. Как се изплаща този бонус? Този бонус винаги се изплаща от тази организация, където имаме по-малко стокооборот. Защо е така? Защото математически и логически компанията, ако ни заплаща, където е по-високия оборот, в даден момент компанията ще фалира. И затова компанията винаги изплаща групов бонус върху по-малката организация или където е стокооборота по-малък. Така, тук е даден пример, че 1920 е по-малко 2160. Ние в този пример сме стартирали с 3000 условни единици. И поради тази причина ние ще получим 30% групов бонус. Това се равнява на 576 условни единици, които условни единици, ако ние ги превърнем в евро, ние трябва да ги умножим по 0,75 евроцента и виждаме, че груповия бонус при така дадения пример
е 432 евро. Така, какво се случва от тук нататък? Компанията изважда от 2160, това е по-големия оборот, тези 1920 пивита, които вече на нас не са изплатени. И така остават 240 пиви, където ние продължаваме да развиваме нашия бизнес, а в другата страна, т.е. дясната страна, ние имаме 0 пиви. И така до следващата седмица, където компанията отново ще изчисли какъв е нашият реализиран стокооборот. Вярвам, че всеки един така добре се запозна с този бонус. Изключително възнаграждаваш. Следващия бонус, който е, това е лидерския бонус. За лидерския бонус можем да кажем, че това е бонус, който също се изплаща седмично и това е процент върху груповия бонус на нашата организация, на нашата структура. Както виждате, на първо ниво ние получаваме от компанията в размер на 20%. Второ ниво е 10%, трето ниво е 5%, четвърто ниво е 5%, следващото ниво имаме 5%, 3% и 2%. Какво значи ниво? Нека да ви обясня с няколко думи. Първо ниво, това означава всички онези партньори, които ние лично сме ги поканили. Те образуват нашето първо ниво. Всички онези лични партньори, на вашите лични партньори, те образуват второ ниво. А техните лични, на техните лични образуват трето ниво и така до седмо ниво. За тук трябва да кажем за този бонус, че ако даден човек е придобил квалификация още със стартирането си, а той има такава възможност, това означава, че той е стартирал с пакет от 3000 условни единици, той има възможността от първия момент да получава до шесто ниво този бонус. Така, нека да дадем един пример как този бонус функционира. И отново казвам, това е само един пример, той може да бъде много различен. Както виждате тук от слайда, е даден пример с двама човека на нашата първа линия. Нека да приемем, че тези двама човека са получили по 500 евро групов бонус. Те получават своят групов бонус и са доволни, а в същия момент ние върху тая сума 1000 евро, тъй като те са наши първо ниво, ние ще получим възнаграждение от компанията 20%. Или това прави 200 евро. Даден е пример до 7 нива, който е идентичен пример, и виждате как до 7 ниво, сумирайки общата стойност на лидерския бонус в дълбочина, ние получаваме за тази седмица 4040 евро лидерски бонус. Тук е даден и друг пример, как може във времето ние да имаме и 4 човека на първа линия, които да кажем отново са получили 500 евро групов бонус, който прави общо 2000 евро групов бонус на нашата първа линия, умножено по 20%, това прави 400 евро, но тук виждате, че един такъв пример за някой може би сега тези цифри ще прозвучат невероятно, но все пак това е математика. Хубавото е, че в този бизнес, за разлика от корпоративния бизнес, където имаме събиране, тук имаме умножение и затова цифрите са такива. Следващия бонус, който ще се запознаем тази вечер, това е структурния бонус. Структурния бонус или това е абсолютно пасивен тип бонус, ако мога така да го нареча. Той също се изплаща седмично и да видим какво представлява този структурен бонус. Както разбрахте, всеки един, който се е регистрирал в компанията, неговата цел каква е? Ами първото, което е, че всяка вторична покупка той започва да пазарува на цени от 20 до 60% с отстъпка. Третото нещо, което е, той се възползва от всички видови промоции на компанията и това е целта един човек да се регистрира, да може той да си пазарува на абсолютно достъпни цени тези невероятни продукти. Винаги, когато даден човек направи вторична покупка или участва в дадена промоция,
тогава всеки един от партньорите бива възнаграждаван с процент. Като виждате, че, да кажем, тук процентът на покупките на първо ниво, да кажем, са 5%, на вашето второ ниво 6, трето 7, 8, 9 и 10, така до 6-то ниво. Но тук в 6-то ниво вече, както казахме, имаме умножение и тук вече имаме много повече партньори, които пазаруват. Това са процентите, които ние получаваме от компанията, когато сме стартирали с пакети от 200 до 1800 условни единици. А забележете тук в дясно на слайда е упоменато, че когато даден човек е стартирал още първоначално с 3000 условни единици, той получава от първия момент по 10% от първо до шесто ниво от общия обем на вторични покупки на цялата структура. И тук и най-отдолу виждате на слайда от 1 до 2,5%. Това вече когато даденият партньор е преминал в ранг на национален директор. Наистина процентът е малък, но той е малък, но за сметка на това е пък е от много голям оборот. Ето сега ще ви дам един пример за структурен бонус. Как работи този бонус? Нека да приемем, че имаме трима човека, които са на нашата първа линия, които, да кажем, са присъединили на втора линия още по трима. И така, на 6 нива общите партньори, които са като сбор, са 1092 човека. Ако тези 1092 човека, те правят дори най-минимална покупка. Най-минимална покупка, това означава по две кутийки продукти на дори за месец. Оборотът е 32 760 евро. Така, бонуса, който се получава, е 3276 евро само от този бонус. И аз смятам, че това е наистина един добър пасивен доход. Другите бонуси, които ще обърнем внимание тази вечер, това са специалните бонуси, актив бонус и пенсионен бонус. Какво представлява актив бонус? Актив бонус би го обяснил по следният начин. Когато даден партньор в продължение на 12 календарни месеци, той пазарува минимално по две кутийки от компанията всеки месец и когато негови двама лични партньори, това са негови първи линии, пазаруват отново по две кутийки в продължение на 12 календарни месеца, тогава в следващата година ние получаваме обратно по 10 евро всеки месец от компанията, за това, че ние сме били като лоялни клиенти и партньори на компанията. Лично аз вече втори месец получавам по 10 евро, които компанията ми връща за това, че съм бил лоялен през предходната календарна година. Следващия бонус е пенсионен бонус. Той звучи малко така интересно, но наистина има възможност за тези от вас, които са на по-малка възраст, мога така да се израза, на 20, на 30 години, те имат възможност примерно за една, две, три години да получават пенсия. Няма да им е необходимо да работят 30 или 40 години. Как се получава пенсионния бонус, как се формира той, ще ви обясня. Това е бонус, който се формира върху груповия бонус. Тоест, когато, да кажем, един партньор вече има една година и повече стаж в компанията, в това време той е получавал групов бонус. И нека да ви дам един пример. Примерът е следният. Ако приемем, че за една календарна година даден бизнес партньор е получил 10 000 евро общо групов бонус, тогава върху 5% това нещо прави 500 евро, които 500 евро се разпределят на 12, това са 12 календарни месеца и неговият пенсионен бонус или неговата пенсия за следващата календарна година възлиза на 41,50. Тоест, всеки месец компанията ще му заплаща допълнително тази сума. Представителният бонус, той също е така изключително атрактивен бонус, защото когато даден човек вече израсне в кариерата, на него му се налага да пътува, започва да има, ако мога да се изразя така, по-различен вид разходи.
И достигайки нивото национален директор, тогава получава бонус, който е в размер на 1000 условни единици, или това са 750 евро. Когато вече е с ранг на международен директор, той получава допълнително бонус 2000 условни единици, което е 1500 евро, и премиер директор съответно 3000 условни единици, които пак ги умножаваме по 0,85 евроцента, да видим колко е този бонус. И тук, както виждате, има условия на фактическо потвърждаване на дадена квалификация за текущия месец. Но аз мога съвсем спокойно да ви кажа, че всеки един, достигайки до този ранг на развитие, квалификацията, бих казал, тя ще идва от само себе си. И има още един бонус. Айде, за него ще кажем няколко думи. Това е директорския бонус, а това е именно 1% от световния търговски оборот. За този бонус ще кажа само нещо. Сергей Куликов, президента на компанията, е планирал през следващата година, 2021 година, се е поставил за цел компанията да направи 1 милиард оборот. Представете си колко е 1% от 1 милиард. Пожелавам го на всеки един ден да достигне и да получава този бонус. Сега, нека да обобщиме в този слайд пакетите, какви са техните предимства. Както виждате, тук на пакет от 200 условни единици е изписано, че когато ние стартираме, можем да си закупим от компанията от 2 до 4 опаковки, като получаваме стартов бонус от 10 до 20%. Груповия бонус ни варира 15%, структурният бонус е в размер на 5 до 10% от първо до шесто ниво, както и лидерски бонус, в зависимост от квалификацията за предишния месец. На 400 условни единици имаме 10-20%, груповия бонус вече се покачва тук на 20%, структурният е 5 до 10% от първо до шесто ниво, лидерският е в зависимост от квалификацията на предишния месец. 600 условни единици вече имаме от 6 до 12 продукта, стартовия бонус е 10-20%, груповият е 25%, структурният е 5 до 10%, отново от първо до шесто ниво, и лидерски бонус, който е в зависимост от квалификацията на предишният месец. Пакет от 1800 условни единици ни дава възможност ние да закупим от 18 до 36 опаковки, както стартов бонус от 10 до 20%, груповия бонус не е 30%, структурният бонус не е от 5 до 10% и лидерски бонус, виждате отново, 20, 10 и 5% имаме на три нива веднага при стартирането. Това, което искам да обърна внимание, именно е предимствата на пакет Диамант. Сега, естествено, пакет Диамант дава възможност на всеки един, когато той стартира и има сериозни намерения да го развива като бизнес EPL, той може, дава му си възможност по най-бърз начин да си възвърне сумата, която е вложил, и както и да се възползва в процентно съотношение от всички видове бонуси, които компанията предлага. Естествено, 3000 условни единици и дават много други възможности, както и разбира се, в закупуването на предварително на покупки. Затова този пакет, би казал, е за хора, които наистина имат така сериозно намерение да изградат един много голям и крупен бизнес във времето с компания EPL. Нека да видим какви са условията за получаване на всички видове бонуси. И този слайд аз лично много го харесвам, защото когато хора, които са се занимавали с мрежов маркетинг, и те много често задават въпроса, а има ли условия за получаване на тия всичките бонуси? Тоест, хората винаги търсим къде е уловката, така ако мога да се израза. Да, условия има за получаване и ще видим защо ги има тези условия. Въпросът защо е изключително важен и съществен да му отговорим. Условията за получаване на всички видове бонуси, без стартове бонус, там няма никакви условия. Той там така или иначе ние го получаваме. Това е когато, да кажем, от първо до седмо число, лично ние направяме
две минимални покупки от продуктите на компанията и същото това нещо го направят двама наши лични партньори. Един от ляво, един от дясно. И тогава ние получаваме тъй наречения златен триъгълник. Това, което виждам, че доста хора се затрудняват и по този повод ще го обясня още един път и още един път, за да може да се изясни какво значи златен триъгълник. Златен триъгълник означава, когато от първо до седмо число ние самите лично, така и двама партньори от нашата първа линия са закупили минимум два продукта от компанията. Защо е необходимо да ги закупим тези продукти? Сега ще отговоря на този въпрос. Давам пример. Ако аз примерно съм стартирал с 200 условни единици и в същото време имам партньор, който също е стартирал с 200 условни единици. Сега, компанията няма как да разбере кой от нас двамата има намерение през целия месец да получава бонуси и комисионни. И именно активацията, която правиме през това време, ние даваме ясен знак на компанията, че ние искаме да получаваме бонуси през целият месец. Това е относно условието да бъдем ние активни. А пък смятам, че и активацията, която е 30 евро, не искам да я коментирам, някой да похарчи една така определена сума, където тази сума да му помогне да бъде той в една добра кондиция и да се чувства добре. Така, преминаваме нататък. Някой евентуално би желал сега да зададе въпроса кога и как се изплащат бонусите. Ето ще отговорим и на този въпрос. Бонусите се изплащат всяка седмица, съгласно отчетните периоди, които вие видяхте, че те са общо 4 на брой. От 1 до 7 число, от 8 до 15 число, съответно от 16 до 23 и до края на месеца е последния отчетен период. Бонусите се изплащат в евро по вашата лична банкова сметка до 3 работни дни. Всеки един знае, че 3 работни дни казваме, защото има междубанкова транзакция. Това е съвсем нормално, когато се правят банкови преводи, те са в рамките на 2-3 дни. След начислението в нашия бек офис. Тук е важно да отбележим, че когато ние зададем опцията в нашия акаунт да ни бъде преведена определена сума, ние трябва да си посочим наша лична банкова сметка. Тоест, ако посочим на някое друго лице, не наша лична банкова сметка, то тогава компанията автоматично ще направи обратна транзакция, т.е. парите ще бъдат върнати към компанията. Този слайд, бих казал, е наистина така един много добър и интересен слайд. Тук се задава въпросът дали даден човек е готов да стане по-добър от преди. И ако той е готов наистина, аз бих казал, че е време да стартира. Защото наистина EPL е нещо повече от бизнес. Лично за мен това е една мисия, една кауза. И скъпи хора, това, което искам да ви кажа, това е това, което мисля в момента. Ситуацията, която се намира всеки един от нас и би казал милионите хора по света, на хората в момента им са нужни две неща. Едното е здраве, другото е работа. А именно това предлага компанията. Затова предлагам всеки един, който все още не е взимал решение, така да се обърне към човека, който го е поканил, и да вземе най-правилното решение за себе си. И тук този слайд отново ни показва за избора. За избора, който наистина е интересен, защото много хора обикновено избират финансовата увереност. Тоест, те избират да имат 40 години работа мечтана и един ден да стигнат до заветната пенсия. Но тази сигурност, която те избират, може би тази ситуация, в която се намираме, отново ще кажа, тя посочи колко може да бъде несигурна тази сигурност, която я търсим. Или дали някой ще избере пък да работи 2, 3, 4 години и върху тази платформа
той да направи един стабилен доход, който да кажем в следващите години пък да му осигури живот мечта. Не знам, всеки избира това, което е по-добро за него. И както е казал Рей Крок, който е основателя на Макдоналдс, бъди на правилното място, в правилното време и направи нещо по въпроса. Така. Надявам се, че казах всичко по маркетинговия план. Надявам се, че всички от вас сте го разбрали, осъзнали. Аз мога да кажа, като човек, който се занимавам от доста години с мрежов маркетинг, познавам маркетингови план на много други компании, мога смело и отговорно да заявя, че това наистина е един безаналогов маркетинг план. И това го казвам от гледна точка на човек, разбираш от маркетингови планове. Кой път всеки ще избере, аз не зная. Но пожелавам на всеки един да избере онзи път, който ще го докара до там, той да сбъдне своите мечти, своите цели. Защото наистина живота е прекрасен и всеки един човек заслужава да го изживее по най-правилния начин. И аз вярвам, че всички ние ще се срещнем на върха, защото всеки един човек е достоен за аплодисменти. Всеки един човек е достоен да бъде здрав. Всеки един човек е достоен за богатство. Всеки един човек е достоен за лична свобода. Всеки един човек е достоен за вдъхновение, за развитие, за успех, за признание. Всеки един човек е достоен да направи света по-добър и да остави следа след себе си. Всеки един човек заслужава да бъде част от този отбор. И наистина българският отбор, това, което показва в последно време, наистина изумлява цялата компания, защото последния месец отбора на България се класира на първо място в цялата организация на компания EPL, което е достойно наистина за аплодисменти. И както казва президентът на компанията Сергей Куликов, един млад човек, но един много различен човек, че най-накрая ние просто трябва да престанем да мечтаем и трябва да започнем да действаме и да заработваме всичко това, което заслужаваме, за да имаме наистина един пълноценен и качествен живот. Надявам се, че съм бил полезен с това представяне на маркетинговия план. Това, което искам да завърша, че днес наистина е един много специален ден. Днес е Велики четвъртък и аз не знам дали по стечение на обстоятелствата или това е някакъв знак. Именно на мен се падна тази възможност аз да ви представя нещо, което може да промени вашия живот. Пожелавам на всеки един и не светли великденски празници, защото в годината има 365 дни, но само един ден от тези 365 дни е наречен Велик ден. Бъдете здрави, бъдете щастливи, обичайте се и на всеки един пожелавам да вземе най-правилното решение за себе си, след като е чул това, което представих тази вечер. След великденските празници ще имам удоволствието да направим един вебинар, където ще влезем по-надълбоко в маркетинговия план и ще отговорим на много важни и съществени въпроси. Именно защо EPL, защо точно аз и защо тази компания. Благодаря ви, пожелавам ви една прекрасна вечер. До скоро!